Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Soulhunter, днес играем Call of Duty 4. Да, изпуснахме една мисия, защото преди малко снимах и ще да го кажем клипа, но нещата тотално се провалиха, клиповете ми се режат или просто натискам буквата без да искам или няма значение, ама една мисия сте пропуснали, голяма работа. Тук съм и сега се връщам да затворя вратата. Аз ще върна като слезем долу. Така, слязохме долу. Да. Аха, да, аз знам, що се режат клиповете. Разбрах. Обичам да чука тук, да чука стъклата. Така. Добре, бе. Изрод. Твоята кожа. Ти наргиле ли, бе? Аха. Мокни, бе. Че ме дразниш. Тук съм, хора. Трябваше да си цъкне лампата. Така. Майко, дабъл кил. Още един дабъл кил. Така. Аре, бати, бе. Тази мисля ще е дълга и може да я продължа, хора. Колата! Не! Фил! Как ме да умра от колата, бе? Дайте да я сжига. Айде, гръмнима! Мразгиле! Така няма никой жив. Ще ходят пред себе ми се прият въгъла. Пикаеш ли, бе, пич? Бати мазня, те ми застана. Сено пикай. RPG. Бати един патрон, той RPG. Не стреля, бе, да искам нашия. Аз съм бил много лош, бе. Щом стрелям нашите. Твоята кожа. Аре, бе, ти не умря ли, бе? И караш колата ми чудно. What the fuck? Как е застанал този, бе? Бре! Този народ по... Какво беше по... Я се пагажа да кажа. На балет не ходи този, бе. Бать, гъвкави. Не, бе.
ще да умра. Голяма работа само. Твоята кожа! Как ще ме убиш, бе? Къде ме върна на майната си? Умри, бе! Чакай, ще се кача. Ако мога. Мога. Хорошо. Така, хора, върнахме се. Да. Ще гледам този път да не умра, защото ще му откача. Умре, бе. Ето така много помпа, аз не знае. Снайперче. Дайте сега да ги изчака да направя. Дупчи ми стената. Аре. Каза, аз ще се занимавам с вас тук. Ти беше жив, теле! Бахтин! Хора. Ще върнем, като влезем в ета сграда. Така, хора, върнахме се в сградата сме сега. Естествено ще ви кажа какво да правим. Тук то е елементарно, аз отивам да ги трябва в принцип. Как седи чакали. Мазни. Сега тук много тихо, ама много тихо трябва да сте. Тихи да е, аз тихо. Тук аз минавам тук и стигам до тук. И ето така. Не беше много тихо. Раз малко ще спирам епизода. Да. Тук голямо изтребление стана. Няма да умра пак. Какво? Мислих си, че това е някаква глава. Умри, бе. Що да умират? Още някой желаеш да умре? Няма. Хора, ще върнем. Върнахме се, хора. Да. Така. Вземем това снайперче. Аз ги мачкам, бе. Да няма да се крият. Майко, хора! Как го изнесох? Хора, мисля до тук да приключим с този епизод. Аз бях Сохантър, не забравяйте да се абонирате, оставете по един лайк и чао!